уважаеми кумове, събрали сме се днес в тази чудесна зала да изразите вашето желание да станете семейство. За да бъде сключен вашият брак е необходимо тук пред мен и пред вашите гости да изразите взаимното си желание за това. Вие, Анамцер, желаете ли да се омъжите за Рамадан? Чакай, ще дойда с теб до теб с микрофона. Да. Аплодисменти за булката! А вие, Рамадан, желаете ли да се ожените за Анамцер? Да. И да попитаме уважаемите кумове, гости и родители, има ли някаква причина, поради която смятат, че този брак не трябва да се състои? Ако има, да я кажат сега или да замълчат завинаги. Аз не виждам такава причина, затова предлагам с подписите си да скрепите вашият брачен съюз. Първо булката, заповядай. Сега е нашият младоженец, заповядай. Вие, кумове, ако вярвате, че това семейство ще бъде щастливо и сплотено заедно, заповядайте да го подкрепите и с вашите подписи. Я един аплодисменти за кума и за кумата. Специално за вас. Днес, 11 януари 2014 година, град Добрич, в ресторант Добруджа, се изключи свещен съюз на любовта между Анамцер и Рамадан. И те вече са семейство! Чакаме тук да гръмнат бомбите. Дай другата. Дай другата бомба. Докато чакаме колегата. Ето го има. От днес вече те вече са семейство. Аплодисменти! А сега дойде момента да сложите брачните си калки един на друг, или кумовете, кой ще ги слага. Калката има форма на кръг, а както знаете, кръга няма начало и няма край. И нека вашата любов бъде безкрайна. А сега, скъпи младоженци, дойде ред за първата ви семейна наздравица. Дигнете чашите за здраве, да бъде вечна младостта ви и нека в идните години да не угасва любовта ви. Ще вдигнете чашите по мой знак и има едно поверие, Зетко слушай, който пръв изпие чашата до дъно, той ще командва в това младо семейство. Чакай да даме на кръстника и на кръстницата. Кръстника е много жарен. Кръстника, ела помогни малко. Застани до кръстницата. Като гледам са ме вързали, кръстник, за тебе важи същото правило. И за кръстницата. Който пръв изпие чашата до дъно, той командва. Готови ли сте? На здраве! Аз за младожениците видях, обаче за кръстника и кръстницата не видях. Кой пръв изпи чашата? Браво, кръстник! Твоята дума тежи сигурно във вашето семейство, а от днес нататък булката, нейната дума ще се чува повече в това младо семейство. А сега искам да попитам кръстника, ела тук при мен. Как беше шампанското, кръстник? Леко, леко, как? Не ти ли нагарчеше, кръстник? Малко. На кръстника му горчи, горчиво!
Кръстника бърза, обаче аз ще да питам младоженеца как ти беше шампанското на тебе. Кръстника, айди, горчиво. Пак горчиво за кръстника. Уважаеми младоженци, за достигане на златна сватба искам да ви дам няколко съвета. Ако ме послушате добре, ако не, то ще се проличи. Анансер, никога не спори с мъжа си, а направо започвай да плачеш. Рамадан, помни, важно и неотменно право на мъжа е да изкарва парите за вашия дом. А трудната и нелека задача на твоята нежна половинка е да ги вземе за себе си и да ги изхарчи. Скъпи кумове, днес вие сте едни от най-важните гости на това сватбено тържество. От днес нататък вие имате нелеката задача да помагате на това семейство. Уважаеми младоженци, почитайте и уважавайте кумовете си, ходете им редовно на гости, а също така и канете на гости във вашия дом. А сега по една още по-стара традиция. Дойде ред да захраним малко семейство. Затова ще поканя двете майки. Аплодисменти за мама Неджля и мама Каймен. Аплодисменти за тях. Мама Каймен да държи битката, а мама Неджля да захрани нашите младоженци и техните кумове. От хляба майчин зала го чупете, че той с любов и радост е замесен. Да бъде вашата воля, запомнете, че двата рода ви посрещат с песен. И тази песен нека да ви води към свят добър, обсипан с мечти. Опитайте от майчината пита и в мир живейте чак до старини. А сега ще помоля булката да отчупи едно парче от битката, да го потопи в меда и да захраним мама Неджля. Мамо Неджля, това е твоята снаха. Нека от днес нататък, като говориш за нея, мед да ти капе от устата. А така, повече мед и дай. А сега ще помоля Рамадан да отчупи едно парче от битката, да го потопи в меда и да захраним мама Каймен. Мамо Каймен, това е твоят зет. Сладък като мед, на баба си е той късмет. Сега ще взема тази челийка с меда. Дойде ред да видим кой ще пълни хладилника в това младо семейство. Обръщате се с гръб един към друг. С гръб един към друг. Дигате ръце. Кръстник, помогни с чантичката на булката. Застанете с гръб един към друг. Така да те виждат всички. Дигай ръцете. Битката без подложката само че. Когато сте готови, чупете. Я да видим сега. Я да погледнем. Я, обърнете ги така да ги видим. Аз мисля, че са по-равно парчетата. Кръстник, по-равно ли са? Неговото ли е по-голямо? На Рамадан. Значи от днес нататък твоя задължение да пълниш хладилника. Кръстникът ще проверява, когато идва на гости. Може да оставите битката. А сега дойде най-сладкият момент в това сватбено тържество. Разрязването на сватбената торта.
Започвате да разрязвате отгоре до долу тази красива торта. И сега надрежете едно парче. Има едно поверие, колкото парчета разрежете от сладената торта, толкова момчета ще има във вашия дом. Колкото парчета отрежете от тази торта, толкова момчета ще има във вашия дом. За сега сте само на едно. Две. Две стигат ли? Кръстник, две стигат ли? Кръстника каза още. Три. Стигат ли? А сега ще захраните един друг, да видим как ще се грижите до дълбоки старини и как ще си бъдете сладки един на друг до дълбоки старини. А сега, уважаеми младоженци, уважаеми кумове, следващата песен е много специален поздрав за вас от оркестър Шувари. Най-добрите. Аплодисменти и за колегата. Сали! Кириле, ще те науча да говориш като мен. Няма не ги дясен, öğreteceğim seni, разбрали? Защото малко ми идва трудно да говоря български. До втори клас съм отивал, брат. Добре, искам аплодисменти за Кирил, романтика от красата, за най-добрия и за моя родния. Кирил и Шуварите също, нали? Да. И винаги промоцията има за Миглета. Yeni bir öğret krasıklar daveti. Bir alkış onlara istiyorum. Kuvvetli bir alkış gelsin. Sarmış dört bir yanımı, baksın her yerden izin duruyor. Ben seni düşünmek istemesem de bana her şey seni hatırlatıyor. Bir oynamamız var. Beyazlar içinde gelin olmuş. Allah ikisini birbirine yaratmış.
Evet, gele güne yerine davetli. Biraz kötü.